си бе, момче. Кайче весла, май! Дека е тенджерето дека е! Оставам на тенджерето я. Дай ми го. Айла, баба. Папа, махни на камерата. Айла. Още купиш тенджерето. Вижте, кайче весла. Ао! Ами го скажи, купи. Сара! Оди! Астра! Сара! Викия. Полстопер, това. Че, дядо, може да Не. Това го тела. Роналдиньо! Мръшав! Роналдиньо! Палто место. Сега те помествам, айде, место. Айде. 3, 4, без Айде. Какво правиш ти, виж? Влече без бе. Идеме палто, айде. Айде. Ученичка, чекай. Айде. Абе, това не е за играчка. Айде, за напред. Мой ти да го полеза. За напред, бе, ка, айде. Айде, го да го карай. Айде, бе, бутай. Ей, пупа! Панто, и аз за тебе имам по-голямо плече. Абе, нади гомна мършлак, мен. Чекай само да видим какво ти стои. Какво ти пани? Айла баба. Идеме каче безплатно. И сега не бива да там до тинджери. Пази да е падне. Аре, баба. Твой сам буде ли ти отдам? Айде, идеме ка. Айде, 3, 4. Туда trebam! Najmanje si to teđe da ti pišao glad. Bute napred. Ajde, 3, 4, opa! Kopile Boре, притиснал си ми оружието! Не! Не, бе, Влади, бе! Айде, брат, Астра, оя! Чекай да сече! Не! Ой, Астра, да се пане каже! Айде, много се! Ей, да го